Уважаеми зрители, когато бях малък, нямаше компютри. Сигурно това ви изненадва. Аз четях книги. После, като излязоха компютрите, и тях почнах да ги чета. Но това не е важно. Не е важно. Този компютър аз съм го програмирал. И той е тук отдолу. Аз съм го създал. Това не е важно. Помня, че любимата ми книга още в детските години е Тримата мускитари. Винаги съм си представил себе си като Д'Артанян. На млади години. Представях си как... Въртя шпагата. А красивата милейди вика: още, още! Как вързах милейди и шпагата, не знам. Убиваме, не знам. Да, тази вечер мой гост ще бъде един истински майстор на фехтовката. Той и неговия брат-близнак Христо дълги години бяха в световния елит и представяха България като шампиони в този аристократичен спорт – фехтовката. Куриозен факт е, че тези близнаци са единствените състезатели, които са играли един срещу друг на полуфинал на световно първенство по фехтовка, при това 2 пъти. Дами и господа, представя един от най-добрите фехтовачи на България на всички времена – Васил Етрополски! Вечер, добре дошъл. Само една молба. Преди да започнем, искам, понеже жена ми непрекъснато ми прави забележка, че на интервюта не се обръщам и не казвам добър вечер на аудиенцията. Искам да го кажа сега. Заради жена си ли ще го кажеш или просто? Абсолютно само заради жена ми. Само заради жена ти? Баща ми казва, че винаги слушаш жена си, нямаш проблеми. И аз съм го спазвал, нямам проблем. Но аз като нямам жена, кого да слушам? Имаш ли жена? Моля? Имаш жена. Не, нямам жена. Кого да слушам, като нямам жена? Моята. Между прочим, тя много знае. Какво казва женатите да я послушам? Винаги да поздравявам аудиторията. Тя казва винаги да се отнася с уважение към мене. Към аудиторията? И към мене. И към тебе? Да. Добре. Как се казва жената? Радка. Как? Радка. Радка? Да е жива и здрава. Ти живееш в Съединените щати, нали? Точно така. Какво правиш в България? Що не си в Съединените щати? Там си имате криза, има с кого се борите. Какво правиш тук? Ние тук се преборихме вече. В България също си имам нещо. Имам си родители, или поне един родител в момента. Имам много приятели, имам много познати. От колко време си в щатите? Имам фехтовката 18 години. 18 години? Ти си американец. Верно е. Аз те гледам и те виждам американец. И аз също. Паспорт имаш ли? Да. Имаш. Имам и български обаче. И български, и американски? Да. Къде живееш? Кой град? Ню Йорк. Ню Йорк. Най-великият град. Разбира се. Що не ме поканиш на гости? Аз как така на в моето шоу? Що не кажеш Славила ми на гости в Ню Йорк? Никога не е ставало дума. Ето сега канете. Жена ти какво казва по въпроса? Къде живееш ти в Ню Йорк? В Куинс. В Куинс? Това е едното от знам го къде, там по-надолу. Това е в дясно. Малко настрани, след това седеш така. Куинс. В какво живееш в Куинс? В къща. Къща в Куинс? Точно. Аз съм богат. Ти си баровец! Абсолютно. С какво занимаваш там? В момента се занимавам с програмиране към една компания и също фехтовка. Добре, може ли ти всъщност докъде е най-високият ти връг в фехтовката? Станах 3 пъти носител на световна купа. 3 пъти носител на световна купа? Да. Освен това, в една година, и това го има в Уикипедия, в френското издание, в една година спечелих световното първенство, световната купа, турнира на звездите и 124 мисля, че победи последователно имах в целия сезон. За мен е чест. За мен е също. Ти сабя спортуваш, не? Да. Сабя. Точно така. Боже, Ами мога... Не си убедителен. Ами мога се, но аз не възприемам. Аз знам, но не знам да ти кажа. Роден съм с сабя в ръка. Спа с сабя в ръка. Това е добре. Защото аз моята сабя паза на друго място. Научи ме на сабя, аз ще науча на бойни изкуства. Няма никакъв проблем. Иване! Знам и танго. Иване! Идвай тук.
А, тук, Иване! Така. Сега обаче трябва да вземе всички предпазни мерки. Не може просто така да се действа. А това с очилата мога ли го сложа? Ще се опиташ. Ще опитам. Ако не ти си добър, нямаш нужда от маска. Никой не може да стигне така или иначе. Ала помагай, не ме гледай, ти с тия очила, сигурно си професор. Коя е по-голема? Не се казва по-голема, другата. Она е по-голема. По-дълга. По-голема, не се научихте да говорите. Сега, виждате ли очите? Sorry. Там няма начин. Добре. Не дей тук, че се предпази. Слизай тук. Това е пътеката. Сега, най-важният урок е никога да не посягаш и тогава винаги ще си окей. Няма да ми посягаш, защото е страшно. Сега гледай, първата заблуда, която хората имат обикновено, когато не са правили саби, те смятат, че като на киното. Че някой ще ги атакува, те ще видят какво става. Всъщност по спорта на фехтовка. Но москитарите какво правят при това? Гледай сега, това е различно малко. Виж сега как е различно сега. Застани срещу мене. Острието горе-долу се движи така. И къде, че аз не виждам нищо? Бе ти какво мислиш, че си 3 пъти световен шампион и искаш тук да домини? Кажи сега. Махни си очилата, че ще ги чупа, като тръгна в слънчевия сплит. Направи сега също. Гледай сега. Нещо просто. Ей така. Махни си очилата. Удар по... Не искам после да ме обвини Слави, ти ме бие и ми щупи очилата. Ето, направи го. Просто... Обикновено става по другата глава. Направи го по моите. Видя ли какво става? Лесна работа. Лесна работа. Сега първи урок. Много ясно и кратко. Какво почваш от първи урок ме подценяваш? 10-ти урок. Той крачките вече ги знае, идея има и така нататък. Само да не ме ръгнеш тук, че после просто... Вие там ръгате ли се? Има ли какво се нарани? Как бе, сега? Аз просто питам. То е по-голямо пространството, затова внимавай. То може да е голямо, ама да е... Ръгате ли се там между ръгате? Единствената цел на фехтовката е да се ръгаме там. Това е. Тук нали имате предпазни такива? Има. Добре, дай сега сериозно, ай. Насекъде, сега гледай. Когато някой иска да те удари по главата, взимаш защита. Да. Ето. А като удари по главата, това точка ли е? Точно така. Гледайте да те ударят, първо боли и второ е точка. Да. Абе тук ги кънти. Лошо е. Дай, направи го сега. Айде да ударим по главата. Вау! Не знам защо въобще... Утре има състезание, което е международно. Ако искаш, ела ще участваш. Прати шампиона в студиото. Според мен ти Кажи друго сега, това го освоих. Според мен. Когато иска да те ударят там на това място. Да. Какво правиш от тук, като тръгне? Какво правя? Бягам, какво правя? Направи го. Да. Аха. Окей. Пробвай. Его. Да. И това е много. Да. Когато замахнат силно, иска да те ударят силно, замахни се едно нагоре, му удръж силно. Оп! По ръката. А тя всяко докосване на тялото е точка. Да, а в действителния живот е резане на ръката, така че па не мога да те ударя. Айде сега това нещо. В смисъл под... Оп! Дега, ето го, това е. Да. А сега, когато иска да те ударя от отстрани, какво ще направиш? Ще бегам пак. Трябва така да направя. Точно това е. Ете, блок. Блок. От тази страна, блок. Това е. Благодаря ти. Заповядай. Мисля, че това е един новооткрит талант, така че ще играе на състезание. Сега не сме равностойни. Ти си предпазен, аз не съм. Иване! Защото ти приличаш на пчелар малко и затова пускат измислява. Той го казва. Не искам да ти разказвам дори за този човек.